There's many American leaders that are watching what we're doing. И има много американски лидери, които гледат това, което вие правите. And now everybody wants to come to Bulgaria. И сега всички искат да дойдат в България. I want to start with my thank you to Pastor Theodora first. Искам да започна с това да благодаря на пастор Теодора на първо място. She's such a woman of grace. Такава жена на вяра. And kindness. И мила. And fantastic mother. Невероятна майка. But an amazing leader. Но и невероятен лидер също така. Let's appreciate her. Може ли просто да благодарим на Бог за нея? And Pastor Maxim. И пастор Максим. As you know, he is one of the best speakers there is. Както знаете, той е един от най-великите говорители някога. And I like because every time I see him, he's growing and growing. И всеки път, когато го виждам, той расте и расте. And he's such a strong leader already. И той вече е толкова силен лидер. But he's constantly working on his growth. Но всъщност той работи върху своят растеж. And I'm telling you, as he continues to go higher. И докато той се издига нагоре. Have you noticed that your life is going? Забелязвате ли, че цялото ниво на водата, вашия живот се издига нагоре? So we are thankful. Така че нека сме благодарни. For a real world leader. За един световен лидер. And then I want to say about your wife. И също Виктория. She's so good. Тя е добра. When she gets up on the stage, fantastic. Когато се кача на платформата, фантастична. And then she's a great speaker. Невероятен говорител. And it cannot be easy being married to such a good-looking man. И не е лесно да си женен за толкова добре изглеждащ човек. The Brad Pitt of Bulgaria. Българският Брад Пит. Give him a clap. Може да го аплодирате. My humble interpreter. Моят скромен преводач. Today's message will not just be good. Днешното послание няма да е просто добро. It will literally be amazing. Ще бъде наистина невероятно. But do not look for a lot of fire at first. Но не търсете много огън в началото. Because I'm gonna take you to a place that very few people can take you. Но ще ви заведа на място, на което много малко хора в света могат да ви заведат. When I have spoken this message around the world. Говорил съм това послание по целия свят. It can actually change you. И наистина може да те промени. Number one, you have a God idea. Номер едно, имаш божествена идея. Secondly, you should be obedient. Номер две, трябва да бъдеш покорен to that God idea. На тази божествена идея. Number three, номер три, and this is very important. И това е много важно. Somebody is waiting for you on the other side. Някой те очаква от другата страна. Of your obedience. На твоето покорство. To the God idea. На тази божествена идея. As I was walking today, докато днес, in this beautiful city. Бях в този красив град, вървях в този красив град. People were coming up to me and saying thank you. Хора идваха и ме поздравяваха, благодариха ме. Благодаря, че те срещнах. And I was thinking about it. И си мислих за това. Had I not been obedient to my God idea. Ако не съм бил покорен на моята божествена идея. There's a lot of people that I would not have helped. Щеше да има толкова много хора, на които да не помогна. In the way Tim's story is supposed to help them. По начина, по който Tim's story трябва да помага. So what I'm saying to you. И това, което ви казвам днес. Is that you are so important. Че вие сте важни. If you are a mother, you're so important. Ако ти си майка, ти си важна. If you're a father, you're so important. Ако си баща, ти си важен. The ushers that work at this church are so important. Разпоредителите, които ни служат, те са важни. If you are a grandmother, you're so important. Ако си баба, ти си важна. And because of your importance. И заради твоята важност. There will be an attack against your life. Ще има атака върху твоя живот. The Bible says that Jesus came to give you life. Библията казва, че Исус дойде да ти даде живот. And life more abundantly. И живот повече, изобилно. But the devil, но дяволът, and there is one, има такъв. He comes to steal, той идва да открадне, kill, да убие and to destroy. И да унищожи. The word destroy, думата унищожавам, watch me, гледайте ме, means to have your life spiral down.
означава животът ти спираловидно да тръгне надолу. He doesn't usually do it by trying to just attack you himself. И дявол не го прави просто опитайки се да те атакува теб. What he does, това, което прави, is he uses people. Е, че използва хора. He will use people you thought were your friends. Използва хора, които ти си мислиш, че са твои приятели. He will use people that you have dated. Хора, които ти се срещал с тях. He will use people that you work with. Хора, с които работиш. He will even use your own family members. Дори твоето семейство. Because his goal is to stab you on the backside. Защото неговата цел е да ти забие ножа в гърба. And look at me. И ме погледнете. He cannot stab you on the backside. Той не може да те наръга отзад. Unless you let him on the inside. Ако не му позволиш да дойде от вътрешната страна. Very powerful. Много е силно. Jesus had levels of friends and partners. Исус имаше нива на партньори и приятели. To God the Father he told everything. На Бог Отец той казваше всичко. To Peter, James and John. На Питър, Яков и Йоан. He told them a lot. Казваше доста. To the other nine disciples. На другите ученици. He told them a lot. Казваше също. But when he got to the multitude, the 500. Но когато отидеше при 500-те. He only spoke to them in parables. Той говореше в притчи. Because he needed to keep a distance. Защото имаше нужда да има разстояние, дистанция между тях. I need to tell you, not everybody is your friend. Трябва да ти кажа, не всеки ти е приятел. I need to tell you, the higher you go, колкото по-нагоре отиваш в живота, the more people will attack you. Толкова повече хора ще те атакуват. No matter how good you are. Без значение колко си добър. Jesus was perfect. Исус бе перфектен. And they still lied about him. И също лъжиха за него. So why do you bring such a message at the end of a conference? Но защо имам това послание в края на конференцията? Because you are about to have the greatest year of your life. Защото ти ще имаш най-великата година в твоя живот. You should clap bigger. О, би трябва да аплодираш малко повече. Nobody's going to bother you. Никой няма да те закача. If you're not doing anything wonderful. Ако не правиш нищо прекрасно. Nobody's going to bother you if you're just sitting at home. Никой няма да те закача, ако си стоиш вкъщи. But this church is teaching us to be activated. Но тази църква ни обучава да бъдем активирани. This church we are sending people out. Тази църква изпраща хора. That's why we train you. Затова те тренираме. That's why we have a Bible school. Затова имаме библейско училище. We are training you to do your God idea. Тренираме те да можеш ти да направиш твоята божествена идея. So when you do your God idea. За да можеш когато направиш божествената идея. You're obedient to the God idea. И ти си покорен на тази идея. You are going to touch people that have been waiting for you to help them. Да докоснеш хора, които те чакат да им помогнеш. Clap your hands if that's true. Ръкопляскай за това. But there will be an opposition. Но ще има опозиция. To your mission. На твоята мисия. Could you imagine that Cain and Abel were brothers? Представете ли си, Каин и Авел бяха братя? And one brother tried to kill the other brother. И единият брат се опита да убие другия. Could you imagine that Joseph was thrown into a pit by his own brother? Представете ли си, че Йосиф бе хвърлен в рова от своите собствени братя? Throughout the Bible, през цялата Библия, you find people, намираме хора, that are supposed to be close and connected, които трябва да бъдат свързани, but something got on the inside of them, но нещо става в тях, and caused и причинява атака. Jesus had 12 main disciples. Исус имаше 12 ученици основни. And could you imagine that the devil got on the inside of Judas? И дявол влезе в Юда. And Judas tried to kill the king. И Юда се опита да убие царя. If they try to kill the king, ако се опитаха да убият царя, imagine what they're going to try to do to you. Представете си какво ще се опитат да направят на вас. But I have good news for you. Но имам добри новини. No weapon. Нито едно оръжие, скорено против теб, няма да успее. You are gonna go forward. О, ти ще отидеш напред. You are going upward. Ти отиваш нагоре. Somebody clap your hands. О, някой да ръкопляска, ако вярва в това. But today,
Но днес I'm going to teach you with skill. Ще ви науча с това умение. Because I work with the greatest leaders in the world. Защото работя с най-великите лидери в света. I'm going to teach you with skill. Ще ви науча за това умение. On how to deal with jealous people. Как да се справите с завистливи хора? The word jealousy Думата завист means this. Означава това. It is a feeling that somebody has towards you. Чувство, което някой има към теб. Where they feel that you have what should be theirs. Те чувстват, че ти имаш нещо, което би трябвало да е тяхно. They desire what you have. Те желаят това, което имаш. And they are not excited about what you have. И те не се вълнуват от това, което се случва в твоя живот, това, което имаш. But in fact, но всъщност, they are covetous about it. Те са алчни. They are bothered by your advantages. Те се смущават от това, че сте по-добри в някои неща. Смущават се от това, когато ви успявате. And according to leading psychologists, и според видни психолози, when somebody is jealous, когато някой ревнува и е завистлив, they don't know why, те не знаят защо, but they just want to attack you. Но просто искат да те атакуват. They will attack your character. Те ще атакуват характера ти. They will lie about you. Ще лъжат за теб. They will try to stop you. Ще се опитат да те спрат. In any way they can. По всяка възможен начин. But there's a reason for this. Но има причина за това. Is it because they are anointed? Е защото помазанието. By the devil himself. Което дяволът им е дал. Some of the attacks that have come against your life. Някои от атаките, които идват върху твоя живот. Are not man-made. Не са от хора. Some people can lie so well. It's not man-made. Някой може да лъже толкова добре, това не е човешко. It comes from the devil's spirit. Идва от дяволските духове. And I will prove this today. И ще ви го докажа. The Bible says in the book of Isaiah, Библията казва в Исаия, chapter 14 and verse 12. 14-та глава. It says, "How have you fallen from heaven?" Как падна ти от небето? Morning star, son of the dawn. Сине на деница, сина на зората. What happened is that Lucifer was one of the top three angels. Това, което се случи, Луцифер бе един от архангелите. There was Michael. Имаме Михаил. Michael, amazing angel. Михаил, невероятен архангел. And he is known as the angel of war. Той е познат като военният архангел. Then you have Gabriel. Имаме Гавриил. He is the messenger. Той е посланникът. And you see him show up many times in the Bible. И в Библията той на много места се появява. But then you have Lucifer. Имаме Луцифер. Who is the anointed worship leader of heaven. Който е помазаният хвалител на небето. All three of them had amazing positions. И тримата са имали невероятни позиции. But the Bible says about Lucifer. Но Библията казва за Луцифер. That he said in his heart. Че той каза в сърцето си. I will ascend into the heavens. Ще се възкача в небесата. And I will build my own throne. И ще възвиша моят престол. And I will be greater than the most high God. И ще бъда по-велик от величествения Бог. Could you imagine? Представяте ли си? It wasn't good enough for one of the top three angels. Не беше достатъчно за него да е един от топ 3 архангелите. To be one of God's top three angels. Да бъде един от топ 3 за Бог архангелите. In his heart, в сърцето си. He said, той каза, I want what he has. Аз искам това, което той има. I want to take down the Almighty God himself. Искам да сваля великия Бог. It's a very powerful thing here. Това е много силно. Because could you imagine how some of you have been treated by family members? Защото представяте ли си, когато някой от вас има такъв тип неща във вашето семейство, you can be nice to them. Вие сте мили към тях, you can give them money. Давате им финанси, you could go to the birthday party. Отивате на рождените им дни, but yet they will talk behind your back. Но въпреки това те говорят зад гърба ви. You could be nice to your girlfriend. Може да си добър към твоята приятелка, but yet maybe another woman will talk behind another woman's back. Но една жена би говорила зад гърба на друга жена. The Bible says you do not battle against just human beings. Библията казва, че нашата плът не е срещу плът и кръв, срещу хора. But you battle against
demonic forces. Но също демоничните сили. Wow. Just as God has a plan for your life. По същия начин както Бог има план за твоя живот. The devil tries to engage people. Дяволът се опитва да активира хора. And give them an assignment. И да им дава цел. To come after your life. Да идват срещу твоя живот. There's not much that's going to happen to you if you stay home all the time. Но ако си стоиш вкъщи през цялото време, нямаш да ти се случват такива неща. But when you have the favor of God. Но когато имаш Божието благоволение. And you have the spirit of God. И имаш духът на Бог. And you have the freedom of God. И имаш свободата на Бог. It's amazing how attack. Е невероятно колко атаки ще имаш. When I was a young boy. Когато бях малък. I was always happy like I am now. По същия начин както и сега бях щастлив през цялото време. I was a very good athlete. Бях много добър атлет. And I always received all these awards. И получах тези награди. And in school I was always voted the best dressed. В училище гласуваха като най-добре облечения за мен. И този който най-вероятно със сигурност ще успее. But when I began to do things for God. Но когато започнах да върша неща за Бог. Things began to shift. Нещата започнаха да се обръщат. I was in Spain. Бях в Испания. And as I was walking out of a meeting. И си тръгвах от едно събрание. I was only 24 years of age. Бях на 24. There was about 700 people there. Около 700 души. As I was walking out. И докато си тръгвах. A man slugged me on the side of my face. Един човек ме удари в лицето. And took me to the ground. И ме свали на земята. When we later found out why this man did this. По-късно разбрахме защо го е направил. He said, I heard a voice. Той каза, чух глас. Destroy him. Унищожи го. I was in Nigeria. Бях в Нигерия. And there was 33,000 people that night. Имаше 33,000 души там. When all the ushers were walking me out. И всички разпоредители бяха наобиколили, за да мога да изляза. Somehow a man made his way through. По някакъв начин един човек мина между тях. And he hit me with everything he had. И ме удари с всичко. He hit me so hard. Удари ме толкова силно. Again on the side of the face. Отново в лицето. That it knocked me into the chair. И отново паднах в столата. When they later asked this man why he did this. По-късно разбрахме защо го е направил. He said to silence him. Той каза за да му накарам да мълкне. I never seen this stuff in my life. Никога не съм виждал такива неща в живота си. So I went to my friend Ulf Ekman. И отидох при моя приятел Ulf Ekman. And I said, "Why do you think this is happening to me?" И го питах, защо мислиш, че това ми се случва? He said, "The devil is trying to silence you." Той ми каза, дяволът се опитва да те спре, иска да замълчиш. But it is not going to work. Но няма да стане. But yet I had more episodes. Но имам още епизоди. I was speaking at a big conference. Бях на тази голяма конференция. In Atlanta, Georgia. В Атланта, Джорджия. Kenneth Copeland. Кенет Копланд. Fred Price. Фред Прайс. Jerry Savelle. Джерри Савел. At the church of a man named Creflo Dollar. В църквата на Creflo Dollar. This time a lady. Този път една дама. As I'm speaking. Докато говоря. Comes and slaps me across the face. Идва и ме удря ме шамар в лицето. Well, the reason she can get me is I was turning this way. Причината защо го направи, защото аз обръщах насам. And this was not a normal lady. И това не беше една нормална дама. This was a very tall. Това беше много висока жена. And after I was hit, I didn't know what happened. И след като ме удари, не знаех какво се случило. I thought maybe it was one of my sisters that was mad. Помислих, може би някоя от сестрите ми била. But she hit me so hard. Но ме удари толкова силно. Why? Защо? Because she heard a voice. Защото чула глас. Destroy him. Унищожи го. I was speaking at Art Sepulveda's church. Говорих в църквата. 7,000 members. 7,000 души. And a man was hearing a voice. Един човек чу глас. This time it got more serious. Този път стана по-сериозно. Kill Tim Story. Убий Тим Стори. I know I'm speaking live right now. Знам, че говоря на живо по телевизията. So everything I say is exactly how it happened. Всичко, което казваме, точно както се е случило. So he had in his sock. И в неговия чорап. Like a knife. Той имал нож. And the voice said, и гласът му казал, наръгай го във врата. So that's what he came after, my neck. И той тръгна към врата ми. Why try to stab me in the neck? Защо във врата? Because if I can't speak, then
it's going to be difficult to change millions of people. Защото ако не мога да говоря, ще е трудно да променя милиони животи. So he was in the second row. На втория ред беше настанен. He reached into his leg like this. Протегна се в чорапа си по този начин. And he began to approach me like this. И започна да идва към мен. But he did not realize. Но не осъзна. That the most famous bounty hunter in the world was sitting right behind him. Е стоял точно зад него. So this is all fact. I'm speaking live. Това са факти, говоря факти. There's a man by the name of Dog the Bounty Hunter. Дог ловецът. He is the most famous bounty hunter in the world. Най-известният ловец на горивщата. And he used to be Tony Robbins' bodyguard. И той е бил бодигард на Тони Робинс. And Tony Robbins sent him to see me. И Тони Робинс го беше изпратил да ме види. In the second row. И на втория ред седеше той. At this point, pastor, I had never met Dog the Bounty Hunter. И до тогава не бях срещал този ловец. So Dog saw this man reach in. И той видя как този човек вадеше нож от кръка си. И започна да идва към мен. To stab me in the neck. За да ме наръга в врата. And all of a sudden in front of this big crowd. И внезапно тази голяма тълпа. You see this bounty hunter. Виждаш как този човек. Very muscly. Много мускулен. Throw this man to the ground. Просто го сваля на земята. Begin to beat him down. И започва да го бие. In church. В църквата. All on camera. Всичко това на запис. All on camera. Всичко това на запис. So why does this happen to me? Защо това ми се случва? I must be a threat. Може би съм заплаха. I must be a threat. Може би съм заплаха. Why have you been through so much? Защо ти си минал през толкова много? You must. Може би ти си. Be a threat. Заплаха. You say nobody tried to hit me in the head. Казваш, никой не се опитвал да ме удря. Nobody tried to stab me in the throat. Никой не се опитвал да ме наръга в врата. Oh, but they've done other things to you that you don't even know about. Други неща, за които ти не знаеш. Some of you have lost jobs because somebody lied about you. Някои от вас са изгубили работа, защото някой излъгал. Some of you have lost promotions because somebody lied about you. Не сте били повишени, защото някой излъгал. Some of you, your own boss will not promote you because they're jealous of you. Собственият ви шеф не ви е повишил, защото е бил завистлив към вас. Wow. So, what do I do against this spirit of jealousy? И какво да правя срещу този дух на завист? There was a man by the name of David. Има един човек на име Давид. And pastor talked about him the other day. Пастор Максим говори онзи ден за него. And David, look at me. He just had a good way about him. И Давид просто беше, всичко беше добро около него. And there was a prophet. Но имаше пророк. That came to his father's house. Който отиде в дома на баща му. To look for the next king of Israel. За да търси следващия цар на Израел. But I want you to hear this very well. Искам да го чуете много добре. The prophet had all the sons line up as pastor. Пророкът беше наредил всички синове. And he looked at all of the sons. И започна да ги оглежда един по един. Who is going to be the next king of Israel? Кой ще бъде следващият цар на Израел? And then he said, "That's not him." Той каза, не е този. That's not him. Не е този. That's not him. Не е този. But when he saw the oldest son, Eliab. Когато видя най-големия Елиав. The Bible said he rejected him. Библията казва, той го отхвърли. A whole different thing. Изключително. To the other sons he says, no, that's not him. На другите синове каза, просто не е той. Не е той, не е той. That's not him. Не е този. But when he saw Eliab. Но когато видя Елиав. He said, I reject him. Той го отхвърли. God has rejected him. Бог го е отхвърлил. What that actually means? Това означава. Is that God opposed him? Че Бог беше против него. So what does that mean? Какво означава това? The Bible says. Библията казва. That God opposes the proud. Бог се противи на гордите. See. The devil has been opposed. Дяволът е бил опозиран. He was kicked out of heaven. Той е бил изхвърлен от небето. When somebody moves in the demonic spirit. Когато някой се движи в демоничното. God himself. Бог самият. Will stand in your defense. Ще застане в защита за теб. And oppose him. Ой, ще се противопостави на него. I want you to clap your hands. Искам да ръкопляскате на това. Because the enemy, защото врагът, he desires, той желае,
to take you out да те извади of your God idea. От твоята божествена идея. There are different types of hearts in the Bible. Има различни видове сърца в Библията. In Proverbs 8:5, Притчи 8:5, there's the understanding heart. Има разбиращото сърце. In Proverbs 11:20, Притчи 11:20, you should really listen to this. There's the merry heart. Има веселото сърце. In Proverbs 16:21, Притчи 16:21, there's the wise heart. Има мъдрото сърце. In Isaiah 61:1, Исаия 61:1, there's the broken heart. Има разчупеното сърце. In Proverbs 24:4, there is a pure heart. Има чисто сърце. That's what Lucifer wants to do to you. Това е което Луцифер иска да направи с теб. He wants to take away your pure heart. Иска да вземе чистото сърце. He wants to take away your pure heart. Иска да вземе чистото ти сърце. Because when the man hit me in Spain, защото когато този човек ме удари в Испания, it did something to me. Това ми направи нещо. And I thought, next time someone does that, и си помислих, следващия път, когато някой направи това, ще го сваля долу. And so that's not really my heart. I'm a good guy. Но това не е моето сърце, аз съм добър човек. But he hit me so hard, I thought next time somebody did, I'm a... Но той ме удари толкова силно, че си казах, следващия път. But then, след това, somebody hits me in another place. Отново на друго място. Then a woman hits me at Creflo Dollar. Тази жена ми удря шамар в църквата на Creflo Dollar. But in Nigeria, и в Нигерия, when the man hit me, когато този човек ме удари, so hard, той ме удари толкова and силно, so humiliated me, о, и толкова ме унизи, I got up, аз се изправих and I found him. И го намерих. And I took him like this, и направих така. And I slammed him against the chairs. И го ударих в столата. And all the pastors went, oh my God. И всички пастори бяха, о, Боже мой. Never had they seen a minister никога не бяха виждали служител да вдига човек и да го удря. Now, probably not the best thing to do. Може би не е най-доброто нещо, което можеш да направиш. But I was tired of being hit. Но бях уморен от това да ме удрят. Do not act so holy, people. О, не бъдете толкова святи хора. George, I slammed him so hard. Удари го толкова силно. He didn't know what hit him. Той не знаеше какво го удари. And I looked at him and I said, "Come on." И му казах, хайде. You got more? Имаш ли още? You got anything else? Имаш ли още нещо? But see, the devil, но дяволът, he doesn't want you to have this pure heart. Той не иска да имаш чисто сърце. So he's gonna attack you. Затова те атакува. So you will attack back. За да атакуваш обратно. I have a relative. Имам един роднина. I will not say his name in case he watches the video. Няма да гледам, защото може би гледа. But he's been jealous of me since he's been my relative. Но откакто ми е стана роднина, ми завижда. He's jealous of me even today. Дори днес ми завижда. And he's been my relative for a while. От доста време ми е роднина. Because I have favor on my life. Благоволение в живота. But you have favor. Но и ти имаш благоволение. You have favor. Ти имаш благоволение. You have favor. Ти имаш благоволение. The Bible says we have the favor of God. Библията казва, имаме Божието благоволение върху нас. And he has favor, but he is jealous of my favor. И този човек също има благоволение, но завижда на моето благоволение. So one Thanksgiving, и един ден на благодарността, the famous American holiday, този известен американски празник, I told my family I will be 1 hour late. Казах на семейството ми, ще закъснете с един час. Because I was flying from another city, летях от друг град. And there was going to be about 20 people at a house of my family. И щяхме да събираме около 20 души в къщата. But I said, you guys start eating. You guys eat. Им казах, започнете да ядете. Не ме чакайте. I'm just happy to be there. Ще се радвам, ще бъда там. And I just want to be with my family, so go ahead and start eating. Искам да бъда с семейството ми, но започнете да ядете. So my sister says, okay, we'll go ahead and eat. Сестра ми каза, окей, започваме да ядем. But you got to hear about this jealous relative. Но трябва да чуеш за този завистлив роднина. I walk in feeling good on purpose. Влизам и се чувствам добре нарочно. And he says,
from a table of 19 people. И от маса с 19 души той каза: "Oh, the great Tim Story is here." О, великият Тим Стори е тук. I guess maybe we can eat now. Предполагам вече може да ядем. Because my sisters had said, "No, let's wait for Tim." Защото сестрите ми въпреки това бяха казали: "Нека изчакаме Тим да дойде." Because even though I'm the youngest in the family. Защото въпреки съм най-малкият в семейството. God gave me a gift to be the leader of my family. Бог ми е дал дар да бъда лидерът в семейството. Come on, clap. Хайде, хора. Now. Сега. This relative. Този роднина. When we go out to eat. Когато ядем. Which I've been out to eat with him probably 300 times. Може би 300 пъти сме сядали заедно. He has never paid once. Никога не е плащал. In fact, he'd like me to pay for his whole family, which I do every time. Дори се опитва да ме накара да плащам за цялото му семейство, което прави, което всеки път правя. But yet, no, I come in feeling happy. Въпреки това се чувствам щастлив. And he says, "The great Tim Story has come." И той каза: "Великият Тим Стори е тук." And now we can eat. И сега може да ядем. It was an attack in front of my whole family. Това беше атака пред цялото ми семейство. So what did you do this time? Какво бих направил? Did you pick him up? Дали може би го изправиш? Удари го? No. Не. I just smiled. Просто се усмихнах. The Bible says, Библията казва: "When you show love to an enemy, even when they attack you." Когато покажеш любов на неприятел, дори когато те атакува. It's like putting hot coals on their head. Е да сложиш жар на главата им. I just smiled at him. Просто му се усмихнах. And he could not take my kindness. И той не може да поеме колко добър съм към него. Посредата на вечерята каза: "Може ли да говоря с теб?" Да, разбира се. Просто ми писна след всички тези години. Everything's about you. Всичко е за теб. When you come in, everybody wants to hear your story. Когато ти дойде, всички искат твоята история. Everybody wants to hear about what celebrity you've been with next. С коя знаменитост си бил. He said, "Why don't this time Why don't you listen to the rest of us?" Защо този път не слушаш нас останалите? I said, "That's an interesting way of looking at life." Казах, това е интересен начин да гледаш на живота. I said, "We should go back and eat." Може да се върнем и да ядем. So, why did you not dialogue with him? Но защо нямах диалог с него? Because the Bible says that you should not even answer a fool. Библията казва, не трябва дори да отговаряш на глупак. You say, казваш. So what is a fool? Какво означава глупак? So let me look at my notes. Нека погледна записките ми. A fool is somebody. Глупак е някой. Who knows better? Който знае по-добре. But keeps walking over the better that they know. Но продължава да ходи по начина, по който знае, че не трябва. This relative did not hit me in the head. Този роднина не ме удари в главата. He didn't try to stab me in the neck. Се опита да ми забие нож в гърба. But he tried to influence my own family. Се опита да се противопостави пред цялото ми семейство. About my success. За мой успех. It's very powerful. Много е силно. Very powerful. Много е силно. I was speaking at a big conference. Говорих на една голяма конференция. With me, a guy named T.D. Jakes. С T.D. Jakes. There was probably 11,000 people there. Може би около 11,000 души. A big guy. Very голям, tall. Много висок. Човек. Walks up to me. Идва към мен. And he says, after I was speaking. И след като говорих, ми каза. Точно бях завършил. He says, "Tim Story." Tim Story. "I don't like you." Не те харесвам. And I went like this. I said, "So." И аз казах, окей, и какво? He said, "I just said I don't like you." Не, аз казах, не те харесвам. I said, "So." Аз казах, и. And then his wife said, "He just said he didn't like you." И жена му каза, той току-що каза, че не те харесва. And I said, и аз казах, "So." И? He said, "You're a sellout." О, ти си фалшив. Продажник. You used to just go in churches and now you've gone to Hollywood. You're a sellout. Ходиш в църкви, сега си продал на Холивуд. And I don't like you. И не те харесвам. I said, "Well, thank you for the information." Благодаря за информацията, казах. And then I walked away. И след това си тръгнах. How come you did not answer him back? Но как така не му отговориш, попиташ? Because the Bible says, "Do not answer." Библията казва, не отговаря. A fool. На глупак.
I wonder how many fools you've been trying to answer. На колко глупаци се опитваш ти да отговаряш? You say, but she's my sister. Казваш, но тя ми е сестра. She might be a fool. Може да е глупак. That's my brother. Това е брат ми. They might be a fool. Може да са глупави. That's my ex-husband. Това е бившия ми съпруг. He might be a fool. Може да е глупак. That's my ex-wife. Това е бившата ми жена. They might be a fool. Може да е глупава. But that's my boss. Това е шефа ми. They might be a fool. Може да е глупак. Very powerful. Много силно. So they go and they look for the next king. Те търсят следващия цар. And God says to his servant. И Бог казва на своя слуга. Eliab is not him. Eliab не е той. In fact, всъщност, I stand against his spirit. Аз заставам срещу духа в него. But we do not see Eliab's heart come out till later. Но ние не виждаме сърцето на Eliab до малко по-късно в историята. There are people around you now. Има хора около теб сега. You will not see what they're like until later. Които ти няма да видиш какви са, малко по-късно ще разбереш. You are barely offending them now. Ти ги обиждаш може би сега по някакъв начин. Wait till you run five companies. Когато имаш пет компании. Wait till you buy a house in a second. Изчакай, когато си купиш първа и втора къща. Wait till you buy a third house. Изчакай, когато си купиш третата къща. Wait till your children rise up and do great things. Когато децата ти станат известни. Then you will see what has been hiding in their heart. Какво се е крило в сърцата на тези хора? Somebody clap your hands. Някой да извика. Come on, clap your hands. Хайде хора. I am helping to prepare this amazing group for what's next. Искам да помогна на тази невероятна църква за това, което предстои. The expansion that's going to take place. Следващите 12 месеца ще има такъв растеж. Somebody said to me one day. Някой ми каза. Because again, I life coach the brightest minds in the world. Защото съм life coach на най-умните хора в света. And one of these bright men said. Един от тези хора ми каза. I wish. No, you don't have to play, but thank you. I wish I could read people's minds. Бих искал да мога да чета умовете на хората. I said you don't need to read minds. Няма нужда, казах. You just need to learn to listen. Просто трябва да се научиш да слушаш. Because out of the abundance of the heart, защото от изобилието на сърцето, от сърцето, their mouth will always speak. Устата им ще говори. You don't need to read. I don't need to read your mind. Няма нужда да чета мислите ти. I'm just going to listen what comes out of your mouth. Просто ще слушам какво излиза от устата ти. It's gonna come и ако си мислиш нещо, так някой момент ти ще го кажеш. So David goes to the battle. И Давид отива в битката. And he's taking care of his sheep. Грижейки се за овцете си. He's prospering where he's planted. Той стои там, където е поставен. He is working his land. Той отработва земята си. He is plowing. О, той оре. He is planting. Той се. He is watering. Той полива. But he's about to reap a harvest. О, но ще има жетва за него. Come on, clap. Хайде хора. Can I talk for five more minutes? Може ли още 5 минути? Давате ли ми 5 минути? Can I finish the message? Може ли още 5 минути? It's right here. I'm going to finish it five. Завършвам. You should see these notes. Трябва да видите тези записки. So David goes out to feed his brothers. И Давид отива да занесе храна на братята си. Защото баща му го беше помолил. But he goes with the spirit I had when I was a kid. Но отива с този дух, който аз имах като дете. Remember that same spirit of Tim Story? Същия дух на Тим Стори. Is the same guy. Е същия човек. In Nigeria. Който в Нигерия. Got hit in the head. Беше ударен в главата. О, изправи човека и го удари обратно. Because the enemy wants to irritate you. Защото врагът иска да те злепостави. And take you out of your own character. И да те извади от твоя собствен характер.
I wonder who he has sent to your life to irritate you. Кой ли е изпратил към твоя живот, за да те злепостави и да те тревожи? So David comes. И Давид идва. And he sees this giant Goliath. Вижда този гигант Голиат. And the giant is screaming. И той крещи. I'm going to defy you. Излизам срещу вас. I'm going to defeat you. Ще ви победя. I'm going to destroy you. Ще ви унищожа. But David has been in the presence of God. Но Давид е бил в Божието присъствие. And he has a pure heart. И има чисто сърце. He has a pure heart. Има чисто сърце. Why did the lady slap me at Creflo Dollar's church? Защо тази жена ми удари шамар? I have a pure heart. Аз имам чисто сърце. Why did the man want to kill me? Защо човека искаше да ме убие? We have over 2 million people on Instagram alone. Имаме само 2 милиона души в Instagram. Almost everything is positive. Всичко е позитивно. Tim, thank you for being you. О, Тим, благодаря ти за това, че си ти. You're so down to earth. Толкова си земен. Обичам говоренето ти. Но всеки ден има съобщения, които казват: о, ти си продажник. О, в Холивуд си. Защо би искал да помогнеш на Кени Уест? Погледни този човек. Защо всеки един? Няма ден, който да мина. Когато някой да не се опита да ми каже, че съм нищо. What's the enemy trying to do to me? Какво се опитва врага да направи? He's trying to take away my pure heart. Опитва се да вземе чистото ми сърце. The Bible says in the last days. Библията казва в последни дни. There will be wars. Ще има войни. And rumors of wars. И слухове за войни. And earthquakes. И земетресения. And then it says, and many will be offended. И каза, много ще бъдат обидени. So I taught this at this big pastor's conference. И говоря на тази голяма пасторска конференция. And a famous pastor that you know said. И един известен пастор каза. This is the greatest thing I've ever heard. Най-великото нещо, което съм чул. I've never heard anybody say it this way. Никога не съм чул някой да го каже. There'll be wars in the last days. Ще има войни. And rumors of wars. Ще има слухове за войни. And there will be earthquakes. И ще има земетресения. And many will be offended. О, и много ще бъдат обидени. Why is that? Защо? Because the devil wants to offend you through people. Защото дявол иска да те обиди чрез хора. Because an offense. Защото обидата. Will put you on the defense. О, ще те вкара в защита. Watch. So instead of me being happy Tim story. И вместо да бъда щастливия Тим стори. Like I am today. Както съм днес. He says, let me attack. Той каза, нека го атакувам. Let me get people to lie about him. О, нека хората да лъжат за него. Нека да му изпращат съобщения в Instagram. О, нека изпратят този човек да му каже, не те харесвам. Нека цялото семейството му да започне да говори такива неща. Пред цялото ми семейство. Да бъда обиден. Because I speak to millions of people. Защото говоря на милиони хора. I'm in 90 airports around the world right now talking. Точно сега в момента говоря. I'm in millions of hotel rooms talking right now. Милиони хотелски стаи са моите видеа. No wonder the devil wants to get me offended. Затова дявол се опитва да ме обиди. So the offense. За да може тази обида. Тази атака да може да ме вкара в защита. And I say, forget this. И аз да кажа, забрави. I don't need this. Нямам нужда от това. I don't need these people. Нямам нужда от тези хора. I don't need this. Нямам нужда. This is what's happened to so many people that leave our churches. Това е което се случва с толкова хора, които напускат църквите. The enemy found a way. Врагът е намерил начин. To offend them. Да ги обиди. If you're learning something, clap. Ако научаваш нещо, ръкопляскай. Come on, clap. Хайде хора. Come on, clap, clap. Хайде, хора, ръкопляскайте. Keep clapping if you're learning. Продължавайте да ръкопляскате, го научавате нещо. He kept my heart pure. Сърцето ми, чистото ми сърце. God kept my heart pure. No matter what people.
Без значение какво хората правеха хората, той запази сърцето ми чисто. Той запази чистото ми сърце. When most people, когато повечето хора come up to me, дойдат към мен. They don't come up and just say, "Oh, you're such a great speaker." Те не идват просто да ти кажат толкова добър говорител си. They say you're such a nice man. Толкова добър човек си. That's not what the enemy wanted me to be, is a nice man. Това не е което врагът иска аз да бъда добър човек. He wanted to attack my heart. Те искат да атакуват. So that I would be offended. За да бъда обиден. The enemy врагът will send ще каже people хора to attack your heart. Да ме атакуват, да атакуват сърцето ми. So David's brother, братът на Давид, Eliab, Елиаф, братът на Давид, was right there. Беше по този начин. And the giant Goliath needed to go down. И гигантът трябваше да падне. And God had anointed David to slay the giant. Да убие гиганта. But just before he was about to slay the giant, но точно преди да трябва да убие гиганта, the brother's motives came out. О, братът дойде към него. Their motives will always come out. Тези картици винаги ще излизат точно. He's about to fight his biggest giant. Той трябваше да убие най-големия гигант. And get his biggest victory. Най-голямата победа в живота си. And the brother says, и брата каза, I know how wicked your heart is. Знам колко зъл си ти. I know how wicked your heart is, David. Знам колко зъл сърцето ти. You're wicked in the heart, little brother. Ти си зъл сърцето си, малки братко. Why did he do that? Защо? Because if you have blue glasses, защото ако имаш сини очила, you see blue. Виждаш синьо. If you have yellow glasses, ако имаш оранжеви, you see yellow. Виждаш оранжево. If you have evil glasses, ако имаш зли очила, you think we're all as evil as you. Виждаш по този начин, виждаш злото. But David, но Давид, listen to his brother. Слушай брат си. And then the Bible says, и Библията казва, and I close with this. И завършвам с това. Watch this. He turned his back on his own brother. На собствения си брат. He turned his back on his own brother. На собствения си брат. Because he realized his brother was in the spirit of Lucifer. О, че брат му беше под духа на Луцифер. And he turned his back on his own brother. И той обърна гърба си на собствения си брат. Because he had to turn his back. О, да обърна гърба си. In order to take down his giant. За да може да се изправи срещу великана. But I believe that David thought. Но вярвам, че Давид. Eliab. И Елиаф. It's sad that you come like this. Тъжно е, че стигнал тук. I'm going to turn my back on you right now. Ще обърна гърба си сега към теб. But I'm going to come back for you someday. Ще се върна за теб. But right now. Но точно сега. I cannot let you stop me from my God idea. Не мога да те оставя да ме спреш от божествената идея. Because somebody is waiting for me. Защото някой ме чака. On the other side of my God idea. На моето покорство. So I'm sorry, Eliab. Съжалявам, Елиаф. I'm sorry. Съжалявам. But I have to turn my back. О, но трябва да обърна гърба си. Because I have to take down my giant. Защото трябва да сваля този великан. There are people in your life. Има хора в твоя живот. That you got to just look at them. Които просто трябва да ги погледнеш. You don't even need to tell them anything. Няма нужда да им казваш нещо. But you need to turn your back. И просто да им обърнеш гръб. And fight your giant. И да се биеш с твоя великан. Should I be rude to them? Трябва ли си зъл към тях, да си груб? But that means maybe you should not text them back so much. Не, но това означава, че може би не трябва да им пишеш толкова много. Maybe you shouldn't tell them all your dreams. Да им казваш всичките си мечти. Maybe you should push them back to the 500, to the multitude. Може би трябва да ги изтласкаш към 500-те. And speak to them in parables. И да им говориш притчи. The Bible says. Библията казва. Guard your heart. Пази сърцето си. Because out of your heart, защото там, comes all the issues of life. Са всички извори на живота. Somebody put your arms around your heart. Можеш просто да се прегърнеш. And close your eyes. И да затвориш очите. God is speaking to you right now. Бог ти говори сега.
Здравейте, скъпоценни светии! Толкова съм щастлив, че мога да направя това видео обръщение към вас. Това видео е специално, за да ви насърча, да ви покажа сградата, за която в момента преговаряме. Това е сграда, която е добре позната на Църква Пробуждане. Ние сме я наемали и имаме някои от най-историческите служби, които са се случвали тук, в това светилище. Стотици хора са били кръстени във вода. Моята дъщеричка Сара бе представена пред Господ, както и десетки други дечица, които днес са част от нашата общност. Това място има 700 седящи места и това е само една малка част от огромната сграда, в която има място за ресторант, субкухня, място за офиси, видеостудио, аудиостудио и толкова много. Ние сме събрали 20% от стойността на тази сграда и банката в момента ни казва, че ако съберем още 10% преди края на месеца, те ще ни дадат заем, за да притежаваме този имот за славата на Бог. Така че идвам при вас с това видео, за да апелирам да направите вашето спешно дарение към Църква Пробуждане за закупуването на тази сграда. Знам, че много от вас вече са дарили, но истината е, че днес ви предизвиквам да извървите втората миля. Ако 4000 човека дадат 100 евро или 400 човека дадат 1000 евро, ние ще съберем сумата, която ни е нужна за останалите 10% от сградата и малко пари, за да можем да освежим това място и да го използваме още тази година. Ние вярваме, че това е година на провизия, година, която Бог ще снабди за нас. Така че участвайте в това снабдяване. Направете вашето жертвено даване, направете го бързо, защото наистина това е възможност, която има срок на годност. Има още един купувач на тази сграда, който иска да я събори, за да построи апартаменти тук. И има възможност. Но заедно с собствениците, които ни я продават, сме се съгласили, че е чудесно, ако може тази сграда да остане църква. Истината е, че зависи от нас сега, зависи от теб и мен. Ще направим ли тази жертва? Ще извървим ли втората миля и ще вземем ли това нещо за Божието царство? Пак казвам, 4000 човека по 100 евро или 400 човека по 1000 евро и ние сме готови да купим тази сграда за Божията слава. Участвай днес с твоето дарение.